изпитание. И очевидно демократизъмът и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък, да ги постави при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, той ще слуша, аплодира, после това ясно какво ще направи. И много добри условия се създават сега за митингова демокрация. Усещането за смисъл от това да живеем заедно на едно място с още няколко милиона души. Но закон не се прави за конкретна ситуация, за конкретен човек. Закон се прави въз основа на принципи. Морал е поставен на нечовешки изпитания в България. Път не се дава на добрите, а в България се дава път на удобните. Как си, бе, Чичо Димитре? Слава Богу! Ще пинеш ли нещо? Я. Какво се е случило? Абе, не питай. А ти помниш ли ме? Не. Дай на здраве. Катастрофа, а? Мани. Напил се и си паднал някъде. Това път не. Да не би да си прецакал някого. Охо!
някой да те е бил? Да. Кой? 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 Кой де? Кой де? Помниш. Чувал? Да. Имал си Борчо, бе? Не. А пак добре те е наредил. А тебе, как ти беше името? Ангел? Ангел, значи. Баята е бил. По-трошил те. С щанга. С щанга? Изчук. С щанга изчук. Най-малко 7-8 кила. Кост по кост. Всяка по-отделна. 27 щупени и 3 пукнати кости. Пукнат череп. Гръбнака отрушен. Левия ми крак е станал с 3 пръста по-къс. 2 пръста си заминаха. Извадиха ми единия бъбрек. Не трябва да пия, ама пия. Кърпиха ме, чиха ме, ама на празно. Битова трудова пенсия, битова злополука. Без надбавки и добавки. Обаче да питаш за Митьо полицая, колко женички са ми минали през ръчичките. Не може ги преброи. Бе, така ти е било писано. Абе, да сме живи и здрави. Ай на здраве! Ай на здраве! А ти знаеш ли кой те би? Кой? Аз. С щанга и с чук. 9 кила. Мислих, че съм ти струшил 36 кости. Толкова исках. Ти дори не се съпротивляваше. Хвичеше като някаква свиня. Помниш ли, бе? Карах чисто нова гол в двойка. Тогава всички караха бракми. Скараме от колата, а аз бях с гадже. Исках да бъда пич. Ма не. Изкараме от колата и ме щупи от бой. Из палката. Между краката. Между краката, Чичо Димитре. 2 дена не можах да стана от леглото. На 3-я ден се изправих и се плоснах обратно. Тестите ми бяха като балони. Вместо яйца, дини. Вече и деца не може да имам. Чукам рядко. Няма лошо. Бира? Мой ред е. Защо така е, Чичо Димитре? Защо? Като са каки пцета. Ще ти мине като на куче. Мине... Ама не минава. Не минава. Ай на здраве. Абе, като сме най-сде, ей така да сме. Само не прекалявай, кротко. Трай! Ох! Здрасти! Добър вечер. Тук ли са? Александър ли? Няма го. Къде? Не знам. Да му предам ли нещо? Ние ще го изчакам. Не знам кога ще се върне. Може ли? Вие къв сте му на САЩ? На Александър ли? Баща.
Вие негови приятели ли сте? Не! Кафе? По-добре ракия, аз Светло. Капни. Вие сте подготвени. За война винаги сме подготвени. Айде, на здраве. На колко години е Сашо? Александър ли? На 17. Скапани години. Светло, помниш ли го Гошо тъпото е? Ходи, учи и стана по-тъп. Домашна ли е ракийката? Домашна е. Вачко сумно, ай пак на здраве, бе. Айде. Каза ли ви Сашко? Ще я оправим. Ще оправя, бе! Какво ще оправя, бе? Те някои неща не се оправят, просто е така. Аз карам 32 години кола. Още на 12 години ги пих голфа на баща ми. Той Светло знае, беше като чисто нова. Повече от нова. От залъка си вадеш. Ама до сега всичко сменях сам. Масла, филтри, спирачки. 4 пъти съм връщал километража. Само не ме питай защо. Сменил съм 6 чифта амортисьори, 205 свещи, 305 накладки, съединители, лостове, каквото се сетиш. Той Светло знае. Половината по 5 минути. Така нататък. Ще я оправим. Какво ще оправя, бе? Какво ще оправя, бе? Какви са щетите? Няма ли взе този Сашко от тяха? Абе, Ангеле! Ангеле! Къде ходиш, бе, Сашенце? Ще ми бягаш, а? Защо си избягал, Александър? Хвана ме шубет. Кой? Мене ли? Ето хукна към мене и крещеше, че ще ме убие. Заключих се в колата. Запуска по капака, зарита колата, качи се отгоре и започна да скача. Събра се навъд, взе една щанга и започна да къти колата. Направо се насрах от страх. Не е трябвало да бягаш, Александър, а да извикаш полиция, да направи оглед. Ти видя ли на какво прилича голфа, бе? Да се изчука. Не се изчука, бе! Да не взема и сега с тебе да пречукаме! Дойде един полицай. Подадох талона през прозореца. И ето вика, искай, изкарам аз. И двамата започнаха да удят по предното стъкло. Свалиха си якетата. Дойдоха някакви други хора. Единият даже вика, като се щупи стъклото, оттам да ме изкара. Пък другия да ми пуснат сълзотворен газ и сам съм щял да изляза. Не знае какво да правя и избягах. Избяга. Като малко момиченце избяга. Можехме да си отидем и двамата. Не стига, че и книжка нямаш, ма и караш. Айде, давай в колата, газ и майната му. Като кукличка беше голфа, бе. 194 извън градско, бе, момче. Повече зениците на очите си го пазиха. Какво ме гледаш? Какво правим сега? Защо ме гледаш, Александър? Какво правим сега? Къде гледаш, бе, Сашко? Какво правиме сега, бе? А сега, разбра ли, що избягах? Пуста, Сашко! Абе, Светло, бе! Трябваше аз да го набия, бе! Извинявай, абе, не се извиняваш, бе! Стига, Защо, бе, Сашко? Защо, бе?
Имал едно време двама приятели. Ама първи приятел. Единият приятел отишъл в казармата. Казал на другия да му пази воденицата. Времето минавало, само приятелят се осмелял да поглежда към коленете й. Тя се мие краката. Влюбил се в нея. И тя се влюбила в него. Тя се съблякла. Той извърнал глава и казал: госпожо! Аз ви обичам повече от своя живот, но по-малко от своята чест. И взел, че отишъл в казармата. Обещах ти да пазя Билян, докато си в казармата. Ми не я пазя. Опънах. Ти! Още вина? Стига! На душманите стига. Това ми тежеше, гризеше ми съвестта, трябваше да ти го кажа. Затова и дойдох. Сърдиш ли ми се? Тебе ли? От кога се познаваме с тебе? От деца. По-добър приятел от мене имаш? Не. Тогава майната е на Билян. Кой те научи да играеш там? А тебе кой ти уреди първото гадже? А на тебе кой ти купи първата плоча? А тебе кой те измъкваше от казармата всеки уикенд, бе? А на тебе кой сложиш захар в резервуара на комбите? Кой? Аз? Кой подаде паквара за гена? Кой? Пак аз. Кой отрови шаро? Как отрови шаро, бе? Отрова? Абе, как можа да отровиш шаро, бе? Нали заедно го купихме? Ти го избра. Заедно го докарахме от Москва. Ти го научи да носи пръчка даже. Майната му? Майната му, бе! Знаеш ли кой те изпорти пред жена ти за Мария? Ма нали ти самия ме запозна с Мария, бе? Така е. Как така е, бе, Светло? Още вино искаш? Дай! Когато ви свиха валутата, това бях аз. Напразно пребих оная циганка в участък. Най-ми беше интересно как играла кючек преди да осъкатите. Абе, как можа, бе, Светло? Абе, да, бе. Как можа? Душата си давах за тебе. Знам. Знаеш? Седни. Прав ми е, по-добре. По-добре е да седнеш. Никак не ми е лесно да ти кажа това, но жена ти си има любовник. Ти пък откъде знаеш? Защото това съм аз. Абе, ти спиш с Златка ли, бе? Вече не. Какво станало? Да не сте се скарали нещо? Абе, нищо, бе. Удари ме, бе, чупи ми главата, бе, удари ме, бе. Тебе ли, бе? Аз бих те ударил. Ти би ме ударил. Спомняш ли си, когато си обещахме да делим всичко? Тури му пепел. Седни. Още ли има? Синът ти? Не от мен. Да. Какво мога да кажа? Нищо. Удари ме. Не мога. Не и тебе. Аз знаех за Билян. Значи през цялото време си знаем. През цялото време. Знаех ли, че ще ми го кажеш? И не ми си се сърдил. На тебе ли? Светло!
Влакът закъснява с час и 40 минути. Всичко, което е по света, е изключение. При нас е система. Замръзнах, прогизнах до кости. Тук поне е топло. Ще ви преча ли? Не. Ушите ми? Не. Се ли познавате как? Не. Не се ли сещате за мене? Не. Не сме ли били някъде заедно? На някой влак, може би? Не. Водка? Не. Не пиете? Не, бе. Ама да не сте болна нещо, бе? Не. Ми този път ще пиете. Ще има ли някакъв повод? Да. Още когато ви видях на перона си знаех. Че какво сте си знаели? Че ще седна до вас и ще пием заедно водка. За къде пътувате? За къде път? Не. Не съм решил още. Как тъй? Бягам. Що бягате? Ако ви кажа, ще ме издадете ли? Рискувайте. С неплатени сметки за паркинг. Лъжите. Лъжа. Бих най-добрия си приятел. Бай. Ще ме издадете ли? Че ли знам? Доверявам се на интуицията си. Можехте да ме предадете? Не ви предадох. Мога ли да знам защо? Имате добри очи. Купето до нашата е свободно. Искате да се преместим ли? Да. Твърдо не. Може ли да знам защо твърдо не? Не вярвам да хора с добри очи, които се доверяват на интуицията си. Още като ви видях на перона и седнах до вас и пинахме заедно водка, си знаех, Какво сте си знаели? че няма да бъде лесно. Решихте ли за къде ще пътувате? За къде пътувате вие? За Руси? Реших. За Руси! Че какво ще правите у Руси? Какво ще правите вие? Не е ваша работа. Какво губите? Че какво печеля? Рискувайте. Нямам такова намерение. Мога ли да знам защо? Не. По принцип не питам, а направо си взимам. Не искам да бъда груба, обаче разговорът ти става безмислен. Ако бяхте на мое място, какво бихте направили? Няма да помогня, ако ви кажа. Тогава какво ще помогне? Да ме оставите на мира. Нямам такова намерение. Ако продължавате, ще се наложи да ви помоля да напуснете купето. Тогава какво ще правим? Какво искате от мен? Накрая ще бъде моето. Напуснете купето. Нямам такова намерение. Когато захапя, пускам трудно, като пираня съм. Може ли? Ама разбира се. Нямам такова намерение. Като пирания съм, трудно пускам.
е последния? Да, Кога тръгва? трябваше преди 5 минути. И къде е шофьора? Ще дойде. Ще дойде. То все някога ще дойде, обаче аз бързам. Какво прави там? Кафе ли пие? Бе, къде да знам какво прави? Кафе пиета. Гати и нацията. Все за нещо чакаме. Отидем младостта тия, докато си пият кафетата. Аз ако се бях забавил, тя ще да ме чака, а? Ще да ме чака друг път. Сега няма да си платя билет. Така де, кой какво може да ми каже? Ти плати ли му? Плати ли, плати ли? Пусна си го, бе! Плати! Но защо, ма? Нали шофьора го няма? Искаш ли аз да карам? Ще натисна газта и ще отим на майната си. Ще видиш как го веднага ще търчи до тук. Тия си пият кафетата, на нас младостта не отиде. Така ли е? Така ли е било по турско време? Аз откъде да знам, бе? Не помниш. А войната помниш ли? Не! Ей това! Никой нищо не помни. Гати и нацията. Война трябва! Нова война трябва! Не, момче, пепел ти на езика, бе! Пепел ми на езика, а? Браво, бе! Извинявай, колко си? На 100? Ще се умира ли скоро? Да ти изсъхне езика, бе! Сега последно не разбрах. Да ми изсъхне езика или пепел ми на езика. Ти въобще знаеш какво? Абе някой въобще знае какво иска, бе? Бял ден да не видиш! Абе на тебе май верно ти копа да ската. Нещо ми си фрек. Ледичка ми се видиш. Да пукнеш на ног! Остави, жена се намирам. Добър вечер, искате ли нещо? Как не те е срам? Топли ли блузата? Топли? А от вятър пази ли? Пази. А от нощ? Не. Става ли ти готино като гледаш това, маца? Какво искаш? Пари ли? Що богат си? Не. И тогава какво се изхвърляш, бе? Другата питах. Става ли ти готино като го гледаш това, маца? Ще си платиш за това. Си плаща. Бе, ти нормален ли си, бе? Никой не слуша какво го питат. Всеки отговаря на някакви други въпроси. Ще ги избия, ей! Става ли ти готино като го гледаш това, маце? Не. Не ти вярвам. Искаш да оближиш пола? Не. Сега ти вярвам. Правилно не е чист. Аз съм облизал една цяла туалета. Обаче тогава никой не ме е питал дали искам или не. Радо не пита. Радо казва. Лежи, момче! И че ли? Четвърто. Ой! Айде. Простак! Добър вечер, добър вечер. Добър вечер. Как се казваш? Светла. Страх ли те от мен, Светло? Малко. Мен ми е било страх, но знаеш. Имаш ли цигари? Да. А обичаш ли? Да. А рехнеш ли? Не. А ти не пискаш се с други потъмните кюшета? Да. Не. Как така не бе, Светле, бе? Ма ти става готвим като те зяпат, нали? Ти вярваш ли? Вярваме. А вие, музиката е с мен, бе? Става ли ти готино, като го гледаш това, маце? Може да не ми отговаряш, само не ме лъжи! Не искам да говорим. Няма какво. А на тебе, Светле, става ли ти готино, като те зяпат, а? Може ли да не отговарям на този въпрос? Ама разбира се, бе, Светле, бе, за тебе всичко. Светле, ако искаш, може да се обадиш на пенцата. А сега всички си дайте пари. Давай. Последните Да, добре.
52 лева от цял автобус. Гати и нацията. А сега на всички по-равно. Светле, на тебе малко повече, защото си ми симпатична. Виждане, приятно ми беше и дано повече да не се ми в този живот. Си ревнивец. Не е това проблема. А къде е? Друго е. Чакай малко. Нещо не ми стане ясно. Ти нали не си го гледала? Не. И не знаеш защо точно теб е гледал? Не знам. А защо точно теб, а не някой друг, например? Не знам. Значи ти си му дала повод. Какъв повод да съм му дала? Ти кажи! Никакъв повод не съм му давала да ме гледа. Но те е гледал, нали? Не знам дали ме е гледал. Току-що ми каза, че те е гледал. Ти го каза. Знаеш ли какво? Само като си отвориш устата и започваш да бълваш лъжи. Много ли ме правиш? Гледаш ме в очите и ме лъжеш. Изневерячка такава. Сигурно вече се обаждате един на друг. Ало, мило, как си? Лека нощ. Защо говориш глупости? Ти си го предизвикваш с поглед. И аз се чудя защо като влезе някъде всичките запад. Ти ги предизвикваш, примамваш ги. И това ти прави кеф. Знаеш ли какво? Какво? Иди да се чукаш някъде. То ти си по тия неща. Какво? Закарай ме вкъщи. Първо да си разчистим сметките. Няма какво да разчистваме, закарай ме вкъщи. Има, стой! Няма! Какво се правят, бе? Трябва да се направиш. Виновен си за нещо, май. Някакъв проблем има? Проблем не искаш. Не. Ти на отворен ли ми се правиш? Какво търсиш тук? Забранено е? Ако искаш, може да се пробваме, нямаш проблем. Какво търсиш тук, те пита? Изпращай ме вкъщи. Ти чувал ли си за Радо Удия? Не. Ето така! Да, бейка, знаеш ли на кого? На кого? На Радо Удия! Белика, знаеш ли от кого ми е? Приятно ми, че се това. Знаеш ли какво трябва да прави всеки, който е имал честта да се запознае с Радо? Какво? Какво? И да му изпее нещо. Не пее хубаво. Не се прави на удари. Знаеш ли за
Зайди, ясно слънце. Знам я. Да я чуем. Зайди. Ясно слънце. Зайди, помрачи се. И ти ясно. Стига. Винаги ли пее толкова зле или нещо се е стегнал в момента? Радо, аз щях да изпея по-добре. Знаеш ли я? Дей гиди, луди млади години. Знам я. Да я чуем. Декиди, луди млади години, литнахте като си... Радо, то пее като гей. Геле много мрази хомосексуалисти. Радо, нека каже некоя опера. Знаеш ли я Фигаро? Знам я. Не чуем. Няма. Няма да пееш. Стига толкова съм пял. Сега ще ви потепам малко. Геле! Помня от тепа! Аз нямам за хляб. Аре, ставай! Помогнеш! Как си, бе, тупус? Здравей, желая! Благодаря! Абе, тупус. Внимай в картинката, тупус, да не изцапаш пейзажа с кръв. Как ме видя тая, бе? Абе, топус. Тука и стените имат очи. Пуши ми сака, три не виждам. Аз много пуша. Пуша като турчин в турски заклон.
Йог. Защо си тук? Нещастен случай. Какво навън? Свирят тромпети и тъпани. Имаше еднотка преди тебе. Много мърмориш. Писна ми. И утре за поход. Като Майк Тайсън. Съдра се утре. Като Ван Гог. Изкараха го. Нещастен случай. Ще свикнеш, Смоко. Всичко с времето си. Ти чувала ли си как е тук? По-лошо. Ще обясня. Нали имаш време? Тук е по-добре ти да си убиеш сам времето, за да не дойда аз да те убия. С други думи, иначе казвам, сестро, дошла си на най-неподходящо място в най-неподходящото време. С известни познания от дадени области достигнах до заключението, че това място е доста специфично. Говоря е кофти, нали? Всички искат да хванат пътя. Нали? Балканите са буря с барути и така нататък и така нататък. С други думи, Балканите са на газа на географията. Това си на място, което аз наричам хемороида на газа на географията. От тази перспектива, газа на географията ще ти се види като Палма де Майорка. Ясно ли е всичко? Това ли е всичко? За сега! Отново приказки ли попадна тук? Не. Не ме закачай и аз няма да те закачам. Аз си ме закачил, аз не заклавам. Не искам проблеми. Но ми пука какво искаш и какво не искаш. Тогава ти какво искаш? Малко уважение! Чува ли си за Радо? Лудия! Брата на Черни! Какво ще мислим? Убих го. Искаш цигарка? Вземи, за после да има едно за докато, бе! Аре, топус, оправяй кревата. Because you're mine. What's up? I'm lying. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find out
Да ми е телефона. Пука ми къде ти е телефон. Купи си нов. Смени канала. Няма нищо. Пусни музика. Само задници. Ангеле. Да. Америка. Да бе, да. Искаш ли уиски? Цял ден пия уиски. И кола. Защо тази кока-кола? Пие ми се ракия. Гати рекламата. Знаеш ли какво ми се иска? Какво? Да се погавра с някого. Рум сервис! Не се базикай с Джими, бе. Джими! Къде си, бе? Чукундур такъв! Аз сега ми кажи, коя е най-хубавата българска поговорка? Пичка, печка, трябва ръчка. Браво, Джими, бе! Енджо! Я сега, кажи, как си днеска? Как си? Мама мущара, много студено! Браво, бе! Джими, бе! Джими! Ай, Джими! Чукундур такъв, изчезвай да се спънеш много! Много ме нали то? Само са хили! Защо го псуваш? Де я знам? Сигурно и той ме псува. Ангеле, Да. не трябва да носим парите в нас. Има много кръци. Тая реклама много ма дразни, често. Дай ми шик. Ангеле, бе! Фо? Държи се като някакъв неандерталец. Как можа? Какво ще ми направи? Хвърляй поне празни. При нас светят само кандилата в църквите, а на тебе ти свети в очите. Хората какво ли не правят да се доберат до тук? Не ти се пие уиски, ракия искаш. Да ти имам и ракията. Аз обиколих половината свят, за да ми светне малко. Минах през какво ли не, за да стигна до тук. Явно има Господ. Сега съм тук, лежа, имам пари, пия си уискито и не ми дреме за всичко останало. Хищ не ми пука за балканската трагедия, вековната и борба. Не ми пука. Пука ли му на някого за мене? Къде ми е телефона? Пука ми къде ти е телефона. Нашите мислят, че правим кой знае какво. Как? Харчим парите от апартамента на леля ти? Ама... Те тука знаят как си живее. Знаеш ли... На мене какво ми се иска? Да се изгавриш и с мен? Не. $100. Не. $200,000. Не. Не искаш $200,000? Искам... шкембе чорба. Искам да мога да затворя демиха. Едната да я потруша, другата на шкембе. Искам после сърми петък, плаща в сън. Да стоя на едно и също столче в махалата и да не правя нищо. Да гледам как слънцето зараства. Искам да я мирише на пържени кюлте, на лук. Да й купя на Евдокия един фин млечен шоколад и се набутам по плата. Да имам навсякъде връзки. И да ми свирят тромпети. Къде ги измисли тия тромпети? Ще да я знам. Де му ще ме какво приказва? Иди да се просходиш малко. Обиколих навсякъде! Отнямай на къде и отидох и на музей! Че ти на кино? Не ми разбирам. И аз не им разбирам, ама се опитвам. My name is Kerana. I love money, I love America, and I love rock and roll. Баща ми си мисли, че сме почнали някакъв бизнес с парите. С това не знам как не ги излея.
Ангеле, на сила хубост не става. Добре, за какво точно с мене се хвана тук? За това полза съм ти. Само тук харчим парите на лелети. Носиш ми късмет. Стови го това. Какво е това? Мисия за испанци. Ти знаеш ли испански? Не. Ще заплути тогава! Това пак са. Бе, луната бе хитеше да изгасне! О! Абе, Ангеле. Това повече няма да свети. Ти била ли си в Лас Вегас? Не. Това е мястото. Ти бил ли си? Бил съм! Ама друг път. Това е то. Америка. Бе, че далече ли от тук? Ангеле, всичко е близо тук. Днеска си тук. Утре в Лас Вегас. Други ден. Други ден, където щеш. В този случай не можеш да кажеш съдба. Ти си съдбата. Ставаш или не ставаш. Гледай, Ангеле! Няма ми реклами! Светлини! Шумове! Хип-хоп! Керано! Керано, бе! Убийци! Добър вечер! Ужас! Какво искаш? Да сваля луната за теб. Казах ти, не искам да те виждам. Бъркаш. Да не би да прече нещо. Пречеш. Прече. Къв той? Не е твоя работа. Кажи му да се поразходи малко тогава. Коста е с мен тази нощ и ще остане тук. Какво искаш? Трябва да поговорим. Няма за какво да говорим. Нямаме ли си какво да си поговорим? Не чули, не иска да има нищо общо с теб. Коста! Какво става, бе? Коста! Не прави сцени, Коста не че е виновен. А кой е виновен? Кой е виновен? Питаш ме кой е виновен. Я ме попитай пак. Ще тръгваме ли? Как можа? Срам ме! Разкайвам се! Сгреших! Искам да се извиня! И какво ще ми покажеш? Този път ще започнем от начало. Колко пъти сме започвали от начало? Този път е различно. Няма смисъл, Ангел. Не вярвам на нито една твоя дума. На нищо не вярвам. Същите празни обещания, същите глупости. Писна ми, разбираш ли? Дай ми шанс! Малко ли шансове имаше? Евдокия, охлю! Как можа? Не искаш да стане така. Как си искал да... Ако ти бях казал, нямаше да ме разбереш. Можеш да оставиш някакво писмо, картичка, каквото и да е. Абе, знаеш, че не съм поразделит аз това много. Не би го пораздели. Ти не си наред. Не съм вече млада. Нямам нерви. Ти обичаш само себе си, всичко друго мразиш. Макар и сега това. Евдокия, охлюва ме напада! Безмислено, ти не би го направил. Аз не бих го направил. Не бих ти падал на колене. Падна на колене. Добре. Ето. Падам. Долу. На. Евдокия, ще тръгваме ли? Изчакай, Коста, миличък, изчакай, само момент.
Знаеш ли какво ми остана от теб? Само това, че забравих да се смея. Само с това ще те запомня. Сега съм щастлива и съжалявам за времето изгубено с теб. Ти не знаеш през какво ли мина? Лас Вегас! Имам пари! Направих цяло състояние заради теб. Не ми трябват. А какво ти трябва тогава? Да се разкажеш от тук. Знаеш ли какво си ти? Ти си един обикновен комарджия, пияница и женкар. Кой е пияница, бе? Аз не съм пияница! Да, Богом. Евдокия! Виж! Твоето име! Татуирано от един мексиканец! Ужас! Как можа? Готов съм и на помощ! До кога? Завинаги! С Богом, ангеле. Ще съжаляваш? Никога. Добре. Добре. Да ми кажеш после, че не съм бил прав. Свирете, моята! Готов съм да сваля колата за теб! Готов съм да се променя заради теб! Готов съм на всичко заради теб! Готов съм и да се отдавя заради теб! И само заради теб! И само заради теб! И само заради теб! Спълвам, Евдокия! Спълвам, любов моя! Какво е свалил? Каза, че ще ми свали луната. Обикновено лунно затъмнение. Той сигурно знае. Почуваш ли? Няма го. Не се появява. Ангеле! Ангеле! Къде си, Ангеле? Появи се! Ангеле! Ангеле, къде си? Ангеле, къде си? Появи се! Да. О, Коста! Идиот! Евдокия, тръгваме! Как си, Чичо Димитре? Слава Богу! Помниш ме, нали? Нека Чичо Димитър ти каже нещо. Нищо не си спомням. Сънувах един сън. Като се събудих, го забравих. Събудих се целия потен. Помням си само, че много ми се искаше на хапна ябълка. Разпадна се преди да я сложа в устата. Знаех, че това е край. Мина моето време. Свърши. А нищо не помня. Нали уж преди да умреш си припомняш целия живот като на филм? А аз нищо. Празно. Нищо няма. Всичко е вятър работа. Също като в началото. Какво беше началото? Глупост. Край. Старост. Млади хора си отиват. Господ ги прибира. Нека Чичо Димитър ти каже нещо. Исках да ти кажа нещо, обаче го забравих.